Кажи ни малко за себе си. Казвам се Камен Коларов, на почти 33 години съм вече и тази година завърших семестриално надвис. Предстои ми да снимам дипломен филм и да се дипломирам. Кой е най-големият ти стимул да се занимаваш с кино? Ами честно казвам, стимул... Не мога да кажа, че имам някакъв стимул. Той е някаква вътрешна, лично моя потребност. Някакво желание, което е доста необяснимо за повечето хора и трудно разбираемо, така че не съм сигурен дали мога да ви го обясня. Кое беше най-голямото ти препятствие по време на професионалната ти кариера? Значи първо да уточня, че професионалната ми кариера е доста кратка, но препятствия е имало доста и всеки, който е учил в надпис и се опитвал да снима някакви филми, знае за какво става дума. Те са това, с което се сблъскат повечето хора, които се занимават с кино в България. Много малко пари за осъществяване на някакви продукции, трудности при организацията, често не се среща разбиране от хората, с които опитваш да се договориш, да примерно да снимаш някъде или нещо такова. Но лично на мен, според мен, най-големия ми проблем ми е било, че винаги намирам актьори, които не могат да шофират, а пък имат сцени в кола. И това много ме мъчи. Имаш ли бъдещи проекти? Ами имам проект за дипломен филм, който се надявам да заснема или края на тази или началото на следващата година, за да мога да се дипломирам до година. Разкажи ни за него. Ами това е една история за една възрастна жена, която живее на село и така се чувства забравена от дъщеря си, която пък прави кариера в София. И след като дъщеря й забравя за пореден път да дойде за рождения ден, тя по съвет на една нейна съседка измисля един план как да я доведе и се преструва на много тежко болна. Съответно дъщеря й идва при нея. Обаче от тук нататък нещата изобщо не върват както си ги е представила бабата и се стига до един такъв конфликт между двете, който така накрая може би ще има дори трагичен край. Като цяло историята е тъжна, обаче разказана с доста хумор, защото има наистина много смешни моменти в отношенията между двете.